Има думата господин Захари Желязков. Аз няма да се представям, защото съм широко известен. Дали с добро или с лошо, както се казва историята, още не се е казвала думата. Не е минало достатъчно време на приватизацията. Да, в края на шегата. Чува ли се добре? Уважаеми членове на клуба, уважаеми гости, Клуб Сенатор осигурява свободно дискусионно пространство. На нашите дискусии всеки свободно може да изрази своето мнение в рамките на програмата. Съгласно нашия устав, никой не може да бъде упрекван, порицаван или санкциониран за изразяване на мнение. Желателно е все пак хората, които се изказват, да познават темата, но понеже няма как да го проверим, всеки, който иска думата, ще я получи. Стремим се да направим така, че всеки, който има какво да каже, да получи тази възможност. А обикновено нашите дискусии присъстват хора, които определено имат какво да кажат. На миналата дискусия се бях пошегувал как един участник, който идваше за пръв път, попита: мога ли да кажа това, което мисля? Ако искате да говорите това, което мислите, това е мястото. Дискусиите на Клуб Сенатор. Но все пак си помисля. Да, това е малко подвеждащо. Клуб Сенатор е клуб на различията. При 20 години, когато е създаден клуба, може би повече сме били единомишленици. Но от тогава България се промени до неузнаваемост. В света настъпиха същностни промени. Ние също се променихме. Ето защо ние не се опитваме да изясним различията помежду си, а по-скоро сме пример за това как различията могат да съществуват в една организационна форма и да я правят по-силна и привлекателна, вместо да я ерозират. Това е възможно чрез сенаторския дух, който се опитаме да налагаме, на спокойствие и уважение към чуждото мнение. Виждате в горния десен ъгъл на програмата с малки букви пише дискусионно общество. Защо е дискусионно е ясно. Защото ние основно дискутираме. Защо е общество? Защото към клуба, като организационна форма, подчинена на своя устав, клуба се състои от членове, които се подчиняват на устава. Ние се опитаме да създадем една по-широка общност от хора, които имат желание да дискутират, без да са наши членове. И така от една страна членовете на клуба, плюс тази общност от хора, ние наричаме дискусионно общество Клуб Сенатор. Среда за общуване и споделяне на идеи от всички сфери на управлението. Междуличности, граждански организации и партии с доказан опит или знания в управлението, с различни убеждения, на основата на парламентаризма и сенаторския дух, на уважение към партньора, опонента и чуждото мнение. Вие сами може да изразите вашето отношение към тази идея чрез съответно отбелязване в анкетните карти, които сте получили, а също да дадете предложения по електронна поща и тези предложения ще бъдат обсъдени. Също така предложение как от тук нататък да развиваме тази среда, за да изпитваме удовлетворение от общуването. Членовете на клуба в момента сме около 75 човека и тази по-широка общност, тя в момента се състои от около 100 човека. Повечето от тях са с опит и знания в сферата на управлението. Това е един голям потенциал. Ние приемаме идеи как да го развиваме.
кръга на шегата ни питат, като сте събрали толкова много хора с опит и знания в управлението, защо не направите партия, като си има предвид очевидния управленски дефицит в съществуващите партии? Пак кръга на шегата отговарям, че ако се опитаме да направим партия, ще трябва да уеднаквим различията. Така ще загубим най-голямото предимство на клуба. Различията, и на тяхното място трябва да има единомислие и единодействие. И така от тази идея най-вероятно нищо няма да излезе. Това обаче е моето мнение. Не крия, че има и други мнения по този въпрос. Няколко думи за местните избори. В клуба ние никога не формираме общи мнения по нито един въпрос. Мога да говоря само от мое име, но не в обикновено качество, а в качество на гражданин и избирател с главни букви. Избирателното право е в основата на демокрацията. За него са се водили борби, войни, революции и се е ляла кръв. В САЩ мъжете получават право да гласуват след войната за независимост, след война, с приемане на Конституцията от 1790 година. По същото време Френската революция, която също е изключително първа, дава право на мъжете да гласуват. В повечето европейски държави мъжете получават избирателни права около средата на 19 век, пак след серия от войни и революции. Включително и в България, след освободителната война. Жените, забележете, получават право да гласуват след цял един век, още 100 години, около средата на 19 век, като първото място, където жените имат право да гласуват е Нова Зеландия. Там, където едно от последните места, където получават да гласуват, е една от най-демократичните страни, Швейцария. 1971 година. Аз не вярвам, че избирателното право е универсално. Хората в продължение на хилядолетия са живели без него и като гледам колко небрежно се отнасят, могат пак да го загубят. Всяко едно право е ценност, когато си се борил за него и го използваш. Когато е подарено, не се цени и лесно може да ти бъде също така, ако не го упражняваш. Затова аз се отнасям с особено уважение и отговорност към това мое право и го упражнявам. Във времената, когато активно се занимавах с политика, моите приятели и роднини ме питаха за кого да гласуват. Дойде време, в което спрях да давам съвети, защото и аз започнах да се обърквам. Дойде и следващия момент, в който аз разбрах, че не само, че не мога да давам съвети, но аз самият не знам за кого да гласувам. Това, че е на лице криза на политическото представителство, аз го разбрах от собствения си опит. Защото мен никоя политическа сила не ме представлява. Нека да видим какво се случи в последните години. Имаше много парламентарни избори. Между кого избираме? Бойко, Кирил и Асен, Делян Пеевски и Доган, Корнелия или Костадин. Това са така наречените представителни партии с гарантиран шанс да бъдат в парламент. Коя да избера от тях? Разбира се, не мога да гласувам за някаква по-малка симпатична партия, но тя пък няма никакъв шанс да прескочи бариерата и гласа ми пак отива в полза на големите. От друга страна, както вече казах, смятам личното ми право на глас за изключителна отговорност и от тази гледна точка за мен то става и задължение. Аз трябва да гласувам. Избирателното право има 4 основни признака. Всеобщо, равно, пряко и тайно избирателно право. Именно в последния признак се оказа моето спасение. Аз започнах да се възползвам
от правото си на тайно гласуване. Гласувах тайно от приятелите си, от семейството си. Просто не казвах на никого за кого съм гласувал. И в един момент постигнах невъзможното, започнах да гласувам тайно дори от себе си. Гласувах и излизах от стаечката, доволен, че съм упражнил правото си на глас и малко гузен като дете, което току-що е направило беля. За кого гласува, ме питат. Казвам, не знам, не помня, а по-късно спряха и да ме питат. Вярвам, че всички разбрахте самоиронията. Но се питам дали в моето положение не са стотици хиляди или даже милиони български граждани, които се чувстват напълно непредставени. Само че повечето от тях не изживяват такъв катарзис като мен и правят най-лесното. Не упражняват правото си на глас. Мисля си още дали така наречените основни политически сили и най-вече техните лидери нямат интерес от точно такова избирателно поведение и дали пък с личния си пример нарочно не отвръщават част от избирателите. Така на практика гласуват само твърдите ядра и това гарантира повтаряне на почти идентични резултати. Това пък още повече засилва убеждението, че колкото избори да има, резултатът ще е един и същ. С една дума и да гласувате, и да не гласувате все едно. Тъй като основните партии нямат ясно очертани идеологии, нито пък някакви стилни управленски идеи, те залагат основно на остро противопоставяне, взаимни нападки и откровена омраза. Така се обозначават кой против кого е и така се идентифицират пред избирателите, да не вземат да се объркат. Минават изборите и през смаяните погледи на избирателите и яростните врагове доскоро се обединяват за съвместно управление и за всевъзможни и очевадни безобразия на гърба на същите избиратели. Новото е, че те вече не се крият. Пред очите на гласувалите и на негласувалите се сговарят за извършването на тежки умишлени престъпления. Не отричат думите си, а с по-сетнещите си действия потвърждават, че престъпният замисъл е осъществен. Да говориш за милиони е израз на политическа незрялост. Говори се за стотици милиони и за милиарди. Избирателите гледат това шоу, прокуратурата също, доказателства колкото щеш, както казах, те не се крият. Последствие, както винаги, няма. Вредите са за всички избиратели, и за гласувалите, и за негласувалите. За какво да гласуваме тогава? Това е пародия на демокрация. Избирателите вече не гласуват дори с отвращение, а по-скоро с убеждение за пълната безсмисленост на техния вот. Дали това не са част от обясненията за все по-ниската избирателна активност? Тук съм излагал някои данни на парламентарни избори от 2017 година. 54%, стигаме 2023 година до около 40%. Някой би казал, че това се отнася само за парламентарните избори. Добрите хора, които ще ги говорят тези данни. Така че моля да прескочите и да ни кажете... Аз все пак правя някакъв извод. В заключение вярвам, че тези тревожни въпроси, които поставям, а и много други ще намерят обяснение в днешната дискусия, която се очертава да бъде много интересна. Благодаря. И аз благодаря на господин Захари Желязков.